И здравейте хора, ще играем пак Crash Royale. Така, отворих че тук след визитите, нямаше нищо интересно, заради това не искам да ви го показвам. Остава за тази оферта 2 дена и 22 часа, така че да изчакаме, ще си купя джемове, то е ясно, за да може да играя. Добре, тук няма нищо интересно, той го нямам и не мисля да си го купувам, защото знам, че не е хубава карта. Защото преди бях на 9-та арена, имах почти всички, имах 4 легендарки и сега съм на 5-та арена. Ама нищо. Под такова като и днес ще играем със същия дек, всъщност няма да играем със същия дек, даже ще го сменим. Бъде малко по-интересно. Той не съм играл между другото. Ще променим някой дек. Значи, втори левел прием, перфектно между другото. Ще го сложа на мястото и какъв същи балон. Значи за балона съм 100% че трябва да използвам едни стрели, преди да го пускам. За всеки случай, като слагам запаса ще го махна. Бейби дракон задължително трябва да е там. Задължително трябва да е там. Тези миньони също трябва да са там. На място на ти. И 3 запада измахна, ще сложа на място назад. И да... Ами казал, той е дека, ако трябваше да променя неща. Тогава той повече му харесва. И един батъл. Но пак ще вдигнем по върви между другото. Стига ако ми заредим. Добре това. Така. Забравихме да сложа. Нищо. Сега. Добре. Ще сложим скитачка. Това е доста денежно прицел. Hulk Rider, колко пъти му се падат изтеква? Всяко не ми спри, че да не армията. Ма ти казвам, ще се и само са. Късно мъчо, късно. Балон с още не съм те пуснал. Стрелите си изгубих, ако те пусна, че е малко и ги толкова от това тръгна. Тук ще удари 100% съм сигурен. Мончето. Колата ще ме вземе. Ще ми я вземе. Сега бие по нея и взима демидж от колата, поне първия удар беше така. Тук ще изчакам. Ще пусна... Фак. Ти пак ли бе? Въобще не го харесвам този Hulk Rider. Ще го изненадам с Hulk Rider от другата страна. Тук се развива в наша... Още един път, нищо. Тази кола му взимам. Да. Няма да ги пусна толкова лесно тези. Айде, тази му замина. Добре, тук се развиха много добре нещата. Тук правим така. Така. Нищо нямам се заради малко по-бързо. Так. Няма да стигне. Бъде съм, yes. Сега просто не стигна. Нищо. Няма да се отчаяваме. Морал миньонче.
Станах 1 милион, който ми спасява живота от всяка кацана. Иш! Оле, ни отзаде! Оле, мале! Какво направихме отзаде? Охо, тук как ми върза, дами и господа, как ми върза. Нищо, е хубаво. Браво на нас. Първа игра, първа победа. И се изложихме, така че чудесно. Да видим също какъв ще се пада. Ето така ще направя този път. Не, мускетарката ще сложа отзад. Това така. И миньоните трябваше да ми се заредили до сега. Не стигай! Бомбера, този бомбер. Два пъти удари. Добре. Тук да не рискувам по-добре да ги сложа. Ахо, перфектно. Не и тук добре го направих. Се чудих дали да ги слагам или не. Правилно. Бомбера. Отзаде той. Всяко 31 път. О, ес, ще удари, ще удари. Тези миньони. И ще удари и той от другата страна. Не, това не стана въобще много хубаво. Ще удари втори път, убеден съм. Въобще не стана хубаво това, което се случи в момента. Нищо, сигурно я ще му взема неговата. Да, бях убеден, че ще ме взема. Ти би по него, да, така. Циферно, здраво. Доста добра карта по принцип. В принцип не е доста добра карта. Само ми заради по-бързо. Браво. Yes. Това стана и то стана чудесно. Още няма да удари всъщност. Мисля, ще ми хареса. Ето, ако го пусна отзаде, един Wizard. По-крайдера ми е послужа. Не, по-полза да направя така. Добре, не по-видео, ти не става много чудесно. Давайте де, по-крайдер с човека. Право, момче, право. Охо, тук ви закопах. Дали той ме закопа, ще се знае. Аре бе, тук няма спро. Удари се! Браво, браво, моето момче. Аре бе, имам шанс да го бия този. Защо не стана, бе? Имам огромен шанс да го бия този. Никак ще завършим равно. Виж ми кулата само. На 2 стрели сами. Fuck. О май гад. Ти беше моя много тъпа грешка. Тук се изложих много. Всъщност това ще бъде от мен за днеска. Така, ако ви е харесало, ми лайкнете, добавете се, абонирайте се, сабскрайбнете се и това от мен, в принцип. Може би
No, kurde, dostałem